Често питам хората: какъв е бизнесът ви? И те отговарят: о, аз съм банкер. След това ги питам дали банката е тяхна и те най-често отвръщат: не, аз работя там. Това показва, че те бъркат бизнес с професия. Професията му може да е банкер, но този човек все още се нуждае от бизнес. Здравейте! Как сте в този прекрасен следобед? Знаете какво предстои, нали? Четене. Ще обогатяваме финансовите си познания. Винаги има какво да научим. От някой. А защо не и от успешните хора? Робърт Кийосаки е много успешен човек. Да, някои го хулят, критикуват, че един вид той пропагандира MLM бизнеса и така нататък, но всъщност има много успели хора точно чрез MLM бизнеса. Да се замислим как едни успяват, други не. Така че днес продължаваме с урок 3 от книгата Богат татко, беден татко. Сигурна съм, че всеки може да си вземе по нещичко и да го приложи в собствения си живот. В крайна сметка, тук вниманието ни е насочено към това дали работата за някой друг може да направи животът ни по-добър. И всъщност времето, което отделяме, работейки за някой друг, и парите, които получаваме, това ли е, което заслужаваме, и това ли е максимума, който можем да постигнем. Реших да правя това онлайн четене, защото много хора нямат време да четат книги, или просто са позабравили, нямат го този навик да хванат книгата в ръката си и да се насладят на аромата на страниците, на това, в което ще се впуснат в четивото. Много хора слушат аудиокниги и затова приемете това като една аудиокнига. Аз съм малко настинала, покашлям от време на време, извинете ме за това, но човек съм. Случват се и такива неща и по време на лайв няма как да се избегне всичко това. Дали интернет връзката е стабилна, не мога да гарантирам. Показваме пълен обхват. Какво е осветлението, каква е прическата ми, дрехите, няма никакво значение. Има значение това, за което съм застанала пред вас. Тоест да чета Богат татко, беден татко с изразителност доколкото мога. Важното е да влезе нещичко в главите ни и да го приложим в живота си. Богат татко, беден татко, урок 3. Гледайте своя собствен бизнес. През 1974 година помолили Рей Крок, основателят на Макдоналдс, да говори пред студентите по бизнес администрация в Тексаския университет в Остин. По това време един от моите приятели, Кейт Кънингъм, беше студент в този курс. След силната и вдъхновяваща реч, студентите предложили на Рей да отидат в любимата им бирария и да изпият по няколко бири. Рей се съгласил. В кой бизнес съм аз? Попитал Рей, след като цялата група вече държала по халба бира. Всички се изсмяха, разказваше Кейт. Повечето от моите състуденти помислиха, че Рей просто се шегува. Тъй като никой не отговорил, Рей повторил въпроса си. В кой бизнес мислите, че съм? Студентите се изсмели отново и най-накрая един смелчага извикал. Рей, кой в света не знае, че си в бизнеса с хамбургери? Рей се позасмял. Точно така си и мислех, че ще отговорите. Направил пауза и добавил. Дами и господа, аз не съм в бизнеса с хамбургери. Моят бизнес е в недвижимото имущество. Кит сподели, че Рей трябвало да обяснява доста време гледната си точка. Основното в бизнес плана на Макдоналдс е продажбата на франчайзи, предлагащи хамбургери, но той никога не пренебрегвал и местоположението на всеки франчайз. Знаел, че недвижимото имущество и неговото местоположение са най-важният фактор за успеха на един франчайз. Човека, който купувал франчайза, плащал също и за покупката на земята под франчайза. Днес Макдоналдс е най-големият едноличен собственик на недвижимо имущество в света. Той притежава повече дори от католическата църква. Макдоналдс е собственик на някои от най-скъпите кръстовища, както в Америка, така и в други краища на света. Кит каза, че това е бил един от най-важните уроци в живота му. Днес той притежава автомивки, но бизнесът му всъщност е недвижимото имущество под тези автомивки.
Схемите в края на предишната глава. В книгата има много схеми, които за съжаление няма как да ви ги покажа и да ги обсъждаме тях, но вие, ако имате интерес, може да си изтеглите книгата в PDF и да ги погледнете. Извинете ме. Схемите в края на предишната глава илюстрираха, че повечето хора работят за всеки друг, само не и за себе си. На първо място работят за собствениците на компанията, след това за правителството, чрез данъците, които плащат, и най-накрая за банката, от която са взели заем за покупка на жилище. Когато ние бяхме малки, наблизо нямаше заведение на Макдоналдс. Богатият татко обаче беше поел отговорността да предаде на двама с Майк същия урок, за който говори и Рей Крок. Това е третата тайна на богатите. Тя гласи: гледайте си собствения бизнес. Финансовите затруднения често идват при тези, които цял живот работят за друг. Към края на своя трудов стаж те няма да имат нищо друго. И отново, една рисунка казва повече от 1000 думи. Този отчет за приходите и баланса илюстрира най-добре съветът на Рей Крок. И тук е показано в таблична форма: вашата професия генерира приходи, работа за собственика, разходи, работа за правителството, активи, вашия собствен бизнес, и пасиви, работа за банката. Съвременната образователна система набляга върху добрата академична подготовка, така че младежите по-късно да могат да си намерят хубава работа. Животът им ще се върти около заплатите или, както беше описано по-рано, около колонката с приходите. След като развият академичните си умения, те продължават обучението си на още по-високо ниво, за да усъвършенстват професионалните си умения. Учат, за да станат инженери, учени, готвачи, полицаи, хора на изкуството, писатели и така нататък. Тези професионални умения им дават възможност да се присъединят към редицата на работната сила и да работят за пари. Между професия и бизнес съществува голяма разлика. Често питам хората: какъв е бизнесът ви? И те отговарят: о, аз съм банкер. След това ги питам дали банката е тяхна и те най-често отвръщат: не, аз работя там. Това показва, че те бъркат бизнес с професия. Да, това е често срещано. Дали всички хора знаят каква е разликата между бизнес и професия? Професията му може да е банкер, но този човек все още се нуждае от бизнес. Рей Крок обясни ясно разликата между своята работа и професията си. Професията му винаги е била същата. Бил е продавач. В един период от своя живот е продавал шейкъри за млечни шейкове. После се захваща с продажбата на франчайзи на Макдоналдс. Но докато професията му е била да продава тези франчайзи, неговия бизнес е бил трупането на доходоносно, недвижимо имущество. Проблемът с училището е, че често се превръщаш в това, в което учиш. И така да кажем, че учиш готварство, после ставаш главен готвач. Ако учиш право, ставаш адвокат. Ако учиш механика, ставаш механик. Грешката е там, че много хора забравят да си направят собствен бизнес. И вместо това, цял живот градят бизнеса на някой друг и му помагат да забогатее. За да се подсигури финансово, човек трябва да си направи собствен бизнес. Собственият бизнес се върти около колонката с активите, а не около приходите. Както стана дума по-горе, правило номер 1 е да знаеш разликата между актив и пасив и да купуваш активи. Богатите се съсредоточават върху колонката с активите, докато всички останали гледат тази с приходите. Ето защо чуваме толкова често: трябва ми повишение. Ако само ме повишат в службата. Започвам да уча отново, за да имам шансове по-нататък да си получа по-добра работа. Ще работя извънредно. Може би ще си намеря втора работа. Ще напусна тези дни. Намерих си работа, където плащат повече. Извинете. В някои кръгове тези идеи звучат съвсем разумно. Въпреки това, ако слушате какво обяснява Рей Крок, ще осъзнаете, че все още не създавате собствен бизнес. Вие продължавате да насочвате вниманието си върху колонката с приходите.
Ще си помогнете да придобиете финансова грамотност и сигурност, само ако използвате допълнителните средства за покупката на доходоносни активи. Основната причина за финансовия консерватизъм на повечето представители на бедната и средната класа, т.е. изказвания от рода на "не мога да си позволя да поема риска", е липсата на финансова основа. Те се вкопчват в работата си, защото им трябва сигурност. Съкращенията с цел намаляването на работна ръка доказаха на милиони работещи хора, че така наречения им най-големия актив, къщата, ги изяжда живи. Те продължават да изплащат ежемесечно заема за покупката й. Колата, друг актив, също не им прощава. Щеките за голф, купени за $1000, се въргалят някъде в гаража и са се обезценили, така че вече не струват $1000. Без сигурността на работното място, тези хора нямат на какво да се подпрат. Онова, което са смятали за активи, т.е. всичко това, което са си купили, няма да им помогне да оцелеят във време на финансова криза. Вероятно повечето от нас са попълвали молба за отпускане на заем от банката за покупка на кола или къща. Винаги е интересно да се гледа колонката с чистата цена. Интересно е заради това, което приетите банкови и счетоводни практики позволяват на човек да смята за активи. Един ден, когато трябваше да взема заем, моето финансово положение не ми се стори особено добро. Прибавих новите си стикове за голф, колекцията от произведения на изкуството, книгите, уредбата, телевизора, костюмите на Армани, ръчните часовници, обувките и другите лични вещи към колонката с активите, за да ги увелича. Но ми отказаха заема, защото бях инвестирал прекалено много в недвижимо имущество. Не одобриха, че изкарвам толкова много пари от жилищни блокове. Искаха да знаят защо нямам нормална работа и не получавам заплата. Изобщо не попитаха за костюмите на Армани, за стиковете за голф или за колекцията произведения на изкуството. Животът е труден, когато не се вместваш в общоприетите стандарти. Душата ми се сгърчва всеки път, когато чуе някой да обяснява, че разликата между неговите пасиви и активи е милиони и $100,000 или каквото и да е. Една от главните причини за неточността на чистата стойност е фактът, че в момента, в който започнеш да продаваш активите си, те се облагат с данъци за всяка печалба. Много хора затъват в дълбоки финансови проблеми, когато останат без приходи. За да намерят някакви средства, те започват да продават активи. Първо, активите им най-често могат да бъдат продадени само за част от стойността, вписана в собствения им счетоводен баланс. Ако пък при продажбата на активите се осъществи печалба, тази печалба се облага с данъци. И отново правителството взема своята част от тяхната печалба, като по този начин намалява получената сума, която би могла да им помогне да си платят дълговете. Ето защо казвам, че чистата стойност често има по-малка стойност, отколкото те си мислят. Започнете да изграждате собствен бизнес. Продължавайте да ходите на работа, но започнете да купувате истински активи, не пасиви или лични вещи, които нямат действителна стойност, след като ги внесете в къщи. Новата кола губи близо 25% от цената си, след като я изкарате от там, откъдето сте я купили. Това не е истински актив. Дори и банкерът ви да позволява да го впишете като такъв. Специалният ми нов стик за голф, който купих за $400, струваше само $150 в момента, в който започнах да го използвам. Затова поддържайте разходите си на по-ниско ниво, намалете пасивите и започнете да градите усърдно основите на стабилни активи. Много е важно родителите да научат децата си да правят разлика между активи и пасиви. Поощрявайте ги да започнат да строят колонката на активите преди да напуснат бащиния дом, да се оженят, да си купят къща, да създадат деца и да се окажат в рискована финансова позиция, вкопчени в работата си и пазарувайки всичко на кредит. Непрекъснато гледам как толкова много млади двойки се женят и попадат в капана на начина на живот, при който работят за плащането на данъци почти през половината от работното си време.
След като и последното дете напусне дома, повечето хора осъзнават твърде късно, че не са се подготвили както трябва за своето пенсиониране и започват да се борят, за да заделят някакви средства за тази цел. Тогава обаче техните собствени родители се разболяват и на раменете им се стоварват нови задължения. И така, ето какви видове активи предлагам да придобивате. В нашия свят истинските активи спадат към няколко различни категории. И сега са изброени различните категории. Първата е бизнес, който не изисква присъствието ми. Аз го притежавам, но го управляват други хора. Ако трябваше да работя там, това нямаше да е моят бизнес. Просто щеше да ми стане работно място. Втората позиция е акции. Третата е бонове. Четвъртата е кооперативни фондове. Пето – доходоносни недвижими имущества. Шесто – ценни книжа. Седмо – хонорари от интелектуална собственост, като музика, сценарии, патенти. Осмо – всичко останало, което има стойност, носи доходи или се цени и за което има готов пазар. Когато бях малък, образованият ми татко ме окуражаваше да си намеря сигурна работа. От друга страна, богатият ми баща ме насърчаваше да започна да събирам активи, каквито харесвам. Ако не ги харесваш, няма да се грижиш за тях. Аз събирам недвижимо имущество, просто защото харесвам сградите и земята. Обичам да ги купувам. В състояние съм да ги гледам по цял ден. Когато се появят проблеми, те не са толкова лоши, че да променят любовта ми към недвижимите имущества. Хората, които не си падат по недвижимо имущество, да не го купуват. Обичам да купувам акции на малки компании, особено нови. Причината е проста. Аз съм предприемач. В началото работех в големи организации като Standard Oil, Калифорния и Xerox Corporation. За мен беше удоволствие да работя с тях. И до днес пазя много мили спомени за онова време, но дълбоко в себе си чувствам, че не съм създаден за това. Обичам да създавам компании, не да ги управлявам. Затова купувам акции на малки компании и понякога дори създавам компанията. С покупката на акции от нови предприятия се правят цели състояния. И тази игра много ми харесва. Мнозина се страхуват от компаниите, зад които стои малък капитал. Наричат ги рискови и имат право да мислят така. Но рискът намалява винаги, когато обичаш и разбираш това, в което инвестираш, когато познаваш играта. Стратегията ми при инвестирането в малки компании е да продам акциите след 1 година. Стратегията ми при недвижимото имущество от друга страна е да започна с нещо малко и после да продавам по-малката собственост за по-голяма и така да отлагам плащането на данък печалба. По този начин стойността се увеличава драстично. Обикновено държа даден недвижим имот по-малко от 7 години. Вече от години, дори в началото, когато работех с Standard Oil, правех това, което препоръчваше богатият ми татко. Продължавах да бъда наемен работник, но се занимавах и със своя бизнес. Бях активен в колонката на активите. Правих сделки с акции на малки компании и недвижимо имущество. Богатият ми татко винаги наблягаше на значимостта на финансовата грамотност. Колкото по-добре успеех да вникна в счетоводството и управлението на парите, толкова по-добре щях да анализирам инвестициите си и в крайна сметка да започна да изграждам собствена компания. Не бих насърчавал някой да създаде своя компания, ако не го иска наистина. Сега, когато знам всичко това, не бих пожелал на някого подобна работа. Има моменти, когато човек не може да си намери работа и тогава му се струва, че решението е в създаването на собствена фирма. Статистиката показва, че шансовете за успех са много малки. 9 от всеки 10 компании фалират до 5-та година. На всеки 10 от оцелелите през първите 5 години, след това фалират още 9. Затова ви препоръчвам да създадете ваша компания само
ако действително го желаете много силно. В противен случай, ходете на работа и си гледайте бизнеса. Като казвам да си гледате бизнеса, имам предвид да поддържате силна колонката на активите. Влезе ли веднъж долара в нея, не му позволявайте да излезе. Мислете за това последния начин. Щом влезе в колонката с активите, всеки долар се превръща във ваш наемен работник. Най-хубавото на парите е, че работят по 24 часа в денонощие и могат да продължават да го правят поколения наред. Не си напускайте работата. Работете здраво като наемен работник, но продължавайте да изграждате тази колонка. С увеличаване на притока на пари можете да си купите нещо по-луксозно. Една от основните отличителни черти между богати и бедни е, че първите си купуват тези неща най-накрая, докато представителите на бедната и средната класа обикновено посягат първо към тях. Те често си позволяват лукс като покупката на големи къщи, диаманти, кожи, бижута и яхти, защото искат да изглеждат богати. И наистина изглеждат богати, но в действителност затъват все повече в дългове. Тези, които остават дълго богати, изграждат първо колонката на своите активи. Едва след това доходите, идващи от колонката с авуари, купуват лукса, а хората от бедната и средната класа купуват лукс със своята пот и кръв и с наследството на децата си. Истинският разкош е възнаграждение за инвестирането и разработването на реални активи. Така, например, когато със съпругата ми случихме допълнителни средства от блоковете с апартаменти, които давахме под наем, тя отиде и си купи Мерцедес. Това не изискваше допълнителна работа и риск от нейна страна, тъй като автомобилът и бе купен от блока. Тя обаче трябваше да чака за него 4 години, докато недвижимото ни имущество нарастваше и най-сетне започна да осигурява достатъчен приток на допълнителни средства, за да плати покупката на колата. Но този лукс, Мерцедесът, бе истинска награда, тъй като тя бе доказала, че знае как да увеличава колонката на активите. И сега колата означава за нея много повече, отколкото просто поредния красив автомобил. Тя означава, че съпругата ми е използвала финансовата си интелигентност, за да си я осигури. Повечето хора излизат и импулсивно си купуват на кредит кола или някакъв друг лукс. Те, може би, се чувстват отекчени или просто искат нова играчка. Покупката на дадена луксозна стока на кредит рано или късно води до създаване на чувство на неприязън към нея, тъй като направения заради нея дълг се превръща в финансово бреме. След като вече сте отделили време, инвестирали сте и сте изградили свой бизнес, значи сте готови за добавянето на вълшебния щрих, най-голямата тайна на богатите. Тайната, благодарение на която всеки богат човек излиза много по-напред от масата. Възнаграждението в края на пътя за усърдното отделяне на време за вашия бизнес. Интересно беше днес, нали? Има ли някои неща, които отговарят на вашите представи за работа, пари и забогатяване? Всъщност, много широко разпространено е това да си купуваме играчки, които всъщност са пасиви, не ни носят абсолютно никаква възможност за растеж, правят ни по-бедни, но пък изглеждаме богати. Това не е правилният вариант. И това, което той препоръчва, да продължим да работим за заплата и в същото време да изграждаме колонката на активите е един много добър съвет. И аз правих точно това наистина в продължение на година. Работех за заплата и започнах да изграждам мой бизнес. В смисъл, аз не съм изградила моя собствена компания, но започнах онлайн бизнес. Инвестирах в него. Вложих време, желание, постоянство. И сега дойде момента, когато колонката на активите вече се разрасна, дойде момента, в който аз подадох молбата си за напускане и от септември вече продължавам
И започвам всъщност да се занимавам основно и единствено само с моя бизнес. Но аз направих точно тази умна крачка. Да работя за друг и в същото време да инвестирам. Да, трудно е. Никой не е казал, че е лесно. Всички имаме 24 часа на разположение, но аз реших да ми бъде малко по-трудно, защото времето след работа е ограничено, особено когато имам и семейство и така нататък. Но аз отделих време да чета, да уча, да слушам, да контактувам с хора, които са малко по-над моето ниво. И затова стигнах до тук. Това не е хвалене, това не е изтъкване, просто казвам, че е възможно и достъпно за всеки, на всяка възраст, когато дойде момента на осъзнаването, той да направи тази първа крачка и с постоянство да върви напред. Няма друг начин. Има камъни по пътя, падаме, ставаме. Въпросът е да не приемаме провалите и трудностите за нещо, което да ни откаже и да ни върне назад, а като възможности за израстване. Така че можеш и ти. Че ти отделяй време да се ограмотяваш, но не просто думите и буквите да минават пред очите или през ушите и нищо да не правиш. Това, което четем, ако го прилагаме по някакъв начин в живота си и видим, че наистина работи, ей така се стига до успеха. И да, успехът е малки стъпки напред и напред. Но всеки един малък успех трябва да се празнува, за да стигнем до големия успех.